как работи зелената зона. Хората в момента си взимат децата от Захари Стоянов. Ето те коли идват оттам. Ние сме в това платно. Отляво са спряли хората, които са си платили зелената зона. И в този пиков момент трябва да чакаш поне 15-20 минути, за да се пребереш от дома. В нашия случай живееме на 300-400 метра. И така работи зелената зона. Супер екологично. Това са коли, които стоят, чакат, изгорели газове. Иначе искаме да не е зелено, чисто, въздуха да е хубав. Не виждам как е хубав въздуха, когато организацията на движението е такава, каквато е в момента. Брутална. Почти не се мърда. Вече забравих кога дойдох. Там долу има стоп, кръстовище и проблема е в това, че от много места се включват и други коли и каквото и да прави човек, няма как да избегне цялото това задръстване. Това е всяка вечер и всяка сутрин. Едно и също. И така, да е жив и здрав кмета, че измисли такава хубава зелена зона, да не е удобна и приятна да се ползваме със здраве.